Слава на Бога. Кажи заедно с мен: Исус е добър. Исус е добър. Исус е добър. Кажи: Исус е състрадателен. Исус е състрадателен. Исус състрадава всеки човек. Исус създава всеки човек. Исус е милостив и добър. Исус е милостив. Исус е добър. Така Той Сега Той ни дава характер дава характер като Неговия. като Неговия. Амин. Амин. Слава на Бога. Колко от нас трябва да знаем, че Бог в добротата си ни е спасил, в добротата си ни е дал благодат, да можем да живеем живота си свързани с Него. Чрез Него и за Него. Чрез Него сме благословени, чрез Него сме спасени, чрез Него сме помазани, чрез Него сме снабдени, чрез Него сме съживени, чрез Него сме опростени, чрез Него имаме живот, чрез Него. И не може да кажем нищо, което е наше. Всичко е чрез Него и за Него. Той те е спасил, за да живееш един живот на земята, чрез Него и за Него. Той те е спасил и те е избавил от тъмнината да живееш в светлина. Той те е поставил на светлина, за да живееш в светлина. Колко от нас разбирам? Кажи: аз. Аз. Когато Исус е служил по времето на своето земно служение, Той е говорил за едни божества, които днес искам да видим чрез Божието Слово. Но ще се спра от едно от божествата, които Исус е казал. В Матей 5 глава Исус по време на земното си служение Той говори за божествата. Кажи: божества. В Матей 5 глава 4 стих се казва така: блажени нищите по дух, защото тяхно е царството небесно. Колко да се разбират сега какво казва Исус? Блажени са бедните по дух. Защо са блажени? Блажени означава, други преводи, благословени. И сега вашето разбиране какво е за този стих? Благословени са бедните по дух, защото тяхно е небесно царство. И сега може да се чудиш какво Исус говори сега. Чакай малко, Господи. Защо да са благословени бедните по дух? И защо е тяхното небесно царство? Тук ли сте? Защо, Господи, сега да са благословени бедните по дух? Искам да ви отбележа нещо. Когато Исус е служил във времето на своето земно служение, преди кръста, преди разпятието, все още хората нямали благословението, което днес ти можеш да имаш. Защо Исус казва тук: благословени са бедните по дух? Тогава ти трябва да бъдеш беден в духа, за да бъдеш благословен. Тогава аз трябва да бъда беден духовно, за да бъда благословен с царство на Бога. Библията не нареча ли, че онзи, който не е приел Христос, онзи, който не е приел Неговата благодат, е беден в духа си. Но искам нещо да разберете. Когато Исус е служил тук, по времето на своето земно служение,
са били бедни духом. Хората са били много бедни. В духа са били бедни. Знаете ли, че днес отново има хора, които са бедни духа? Бедността не е да нямаш пари. И богатството не е да имаш пари. Въпреки че духовното може да ти снабди това. Бедността е да нямаш Святия Дух в духа ти. И тук Исус говори към една нация, към едни хора, които са били бедни в дух. Но защо казва благословени са? Защо казва Исус благословени са? Знаете ли защо? Защото когато Исус е бил с тях, чуйте ме, въпреки те да са били бедно духом, Исус е обогатявал живота им. Исус е обогатявал живота на всички бедни духом. Той е бил с тях. Царството на Бог е било на земята. Исус Христос е носил царството върху себе си. Царството в себе си. И там, където е отишъл той е виждал, че хората бяха бедни духом. Той е виждал, че хората не са съживели духом. Но казва, да, вие сте бедни духом. Но вие сте благословени сега. Защо? Защото аз съм с вас. Да, сега вие сте бедни и не разбирате това, което се случва. Но аз съм с вас. Тук сега аз дойдох, за да ви послужа и да видите небесното царство на земята и това да ви накара в бъдеще време, че аз съм този, който ще те обогати духовно, а не материално. Колко от вас разбира това, което казвам? Изключете си телефоните, моля. Сега не е време тук да ми говорите по телефона. Извинявам се много. Всичко това, което Исус е говорил, ние трябва да го разбираме и да го осъзнаваме. Какво е казал Исус? Чакай, благословени са бедните по дух, защото тяхно е небесното царство. Царството на Бог е било изпратено към една нация, към Израел. Царството на Бог е било изпратено към една нация и това е Израел. Когато Исус е служил по времето на своето земно служение, Божието царство е било в Израел. Негото царство е мир, радост и праведност в Святия Дух. Нямаше нещо, което Исус да не може да се справи. Защо? Защото Исус носеше небесен живот, небесен кислород, небесна атмосфера. Да, Исус е видял бедни хора. Исус е видял болни хора. Исус е видял страдащи хора. Но това царство, което било в Него и върху Него, е разрушавало всяко царство, което е тук в този свят. И Той може да казва на тези бедни хора в духа: вие сте благословени. Може да си беден духа и да бъдеш благословен. Знаете ли днес колко хора са бедни в духа? Защото все още не са познали кой е Исус. Богатството не е да имаш пари. Ако ти нямаш Исус в живота ти, бедността е живее в теб. Бедността е около теб. Разрухата е около теб. Очарованието е върху теб. Но живот, който е свързан с Исус, има царство от друго измерение. Има благословение от друго измерение. Има благодат от друго измерение.
виждали Исус, те са виждали Божието царство на земята. И затова Исус им каза: вие сте благословени. Бедни сте сега, но сте благословени за това, което виждате. Това, което виждате да се случи. Това, което чувате да се случи. Това, което сега хващате. Благословени сте. Исус трябваше да каже на градовете, които не са се покаяли: горко на вас. Казваш. Горко на градовете, които видяха Неговите чудеса за мен и не се покаяха за греховете си. Знаете ли днес колко е невероятно да разбереш, че ако си бил беден духовно, ти можеш да разбереш, че Исус дойде на земята, за да те направи да бъдеш благословен духовно. Знаете ли колко трябва да разбереш, че Исус е отишъл на кръста, за да обогати духовно? Тези хора нямаха сега, който ти можеш да имаш. Те виждаха Исус. Царството е било с тях. Но те нямало как да имат сега, който ти можеш да имаш. Защо ми казваш това? Защото ти казвам: днес, ако ти имаш Исус, ти имаш Неговото богатство в себе си. Ти вече не си беден духом, но ти си благословен духом. Ако Исус е в теб, ако наистина си приел Исус, Неговото благословение е в духа ти, за да променя самото ти естество. Брат, как да разбираш всичко това? Как можеш да разбираш, че тези хора са били благословени, защото Исус е бил там? Защото Исус, когато е бил с тях, царство на Бога е било с тях. Но когато Исус отиде на кръста, чуйте ме, когато Исус отиде на кръста, Исус обеща Святия Дух да дойде в вярващите. И Духът, който беше върху тях, да бъде в те. Духът на Исус беше къде? В Него. Но когато Той отиде на кръста, Той изпрати Духът на тези, които ще вярват, за да не бъдеш вече беден духом, но да бъдеш богат духом. Ти трябва да разбереш, че само Исус е този, който те обогатява духом и те прави да живееш живота си обогатен на земята. Знаете ли апостол Павел какво казва? Знаете ли какво казва в Новия Завет апостол Павел? За да ви докаже това, което ви говоря, апостол Павел казва така, че ние сме благословени с всяко духовно благословение на небесни места. Кои са благословени? Сега аз не мога да разбирам. Тези, които само преживяват Исус и не го приемат, тези, които само виждат чудесата на Исус и не го приемат, или тези, които са го приели и какво? И знаят как да приемат, и знаят как да живеят, и знаят как да бъдат в Неговото състояние, така че да може живота им да приема от Святия Дух и да предава от Святия Дух. Амин. Искам да разбереш, че когато ти си приел Исус, Исус е обогатил духът ти. Исус е обогатил духът ти, за да можеш да бъдеш благословен духом. И сега, каква е ползата, казва Исус, да спечелиш целия свят, но да изгубиш какво? Душата си. Какво е сега богатството? Духовното богатство или материалното? Нищо не може да се сравни с това, което Исус ти дава. Исус ти дава духовното и Той ще ти даде толкова, колкото ти е нужно в този свят. Състоянието на умът ти, на душата ти трябва да разбира какво Бог е направил за теб. Какво Исус е направил за теб, за да те изкара от мръсния, егоистичен свят и да живееш един живот, който е изпълнен с любов, изпълнен с радост,
изпълнен с любов, изпълнен с мир, с благодат. И в това, което Бог е видял за теб. Щастието за теб е да приемаш от Духа. Щастието за теб е да живееш в Духа. Радостта за теб е да разбереш, че Той те е новородил за себе си. Той не те е новородил да се върнеш отново към стария ти начин на живот. Той не те е новородил да бъдеш мръсното прасе, който се измива и отново се цапа, който отново се омърсява. Той те е новородил, за да имаш благодат. Какво е благодат? Да живее Господ в духа ти. Не е само да отидеш на небето, но да живее Исус в духа ти е благословение за теб. Амин. Амин. Може да ръкопляскаме за Исус. Блажени са бедните по дух, защото тяхно е небесното царство. В това време, когато Исус е служил в своето земно служение, хората не са имали достъп до тази благодат. Хората не са имали достъп до това измерение, което днес имаш. Исус е бил с тях, за да разрешава проблемите им. Но днес много хора са бедни духом. Те казват, че са благословени, но не са. Много хора са бедни в духовното състояние. Много хора са бедни в това, което Исус е казал към тях. Защо? Защото те нямат разбирането. Те нямат отношението към Бог. Да разбират, че Бог е дал благодат да живеят един живот изпълнен с любов, изпълнен в благодат, изпълнен в светлина. Колко от вас искат да бъдат благословени? Духовно. Не ти казвам само материално. Духовното благословение ще донесе и другото благословение. Колкото Бог е видял. Чуваш ли ме? Колкото Бог е видял, ще имаш. Толкова колкото Той е решил да имаш, за да управляваш. Ти си благословен, ако си приел Исус. Ако си приел Исус наистина, не просто религиозно, не просто фанатично, не просто умствено, но да разбираш какво иска Исус от теб. Какво Исус ти е дал в духа ти. Исус поглежда хората в това време, в своето земно служение и им казва: благословени сте, защото сега сте бедни духом, но аз съм всъщност с вас. Но идва едно време, в който бъдещото поколение ще види различно смирение от това, което вие видяхте. Ти не си бил там, когато Исус беше. Бил ли си там, когато Исус служише? Не си бил. Ти не си бил, когато Исус изцеляваше. Бил ли си там? Не си бил. Ти не си бил там, когато Исус умножаваше хляба. Ти не си бил там, когато Исус правеше чудеса. Но защо сега вярваш? Какво те кара сега да повдигнеш вярата си? Какво те прави сега да издигнеш ръцете си и да го преживяваш? Хората не са имали това преживяване в това време. Но днес ти имаш много по-добро време. Но днес ти имаш по-добро и благословено време да ходиш от слава към слава и от победа към победа и Бог да те направи повече от победител. О, халелуя! Да ходиш в Неговата победа е да ходиш в любовта на Исус. Единственото нещо, което човек може да разбира в този свят е как Исус прави живота ти така, че да можеш да бъдеш свързан с Неговото измерение в духа ти, в душата ти, в състоянието ти, така че да можеш не просто да вярваш, но да живееш един живот, който е изпълнен с помазание, изпълнен с любов, изпълнен с доброта. Амин. Амин. Хората са били бедни духа, но са имали възможност да виждат Неговото управление.
вътре ме. Затова Той е казал, благословени сте вие сега, защото виждате Царството Небесно е тук. Защото аз съм тук. Но днес бедните хора, които не познават Исус в света, Бог може чрез нас да ги благослови. Исус може чрез нас да направи така, че те също да видят Божието царство на земята. Амин. О, Боже мой! Исус днес помазва хора, за да може бедните духом да се оживят. Ти беше ли беден духом? Да, бях. Ти беше ли беден духом? Ако му питаш, ти брат, беше ли в духа ти беден? Бях. Да, бях. Всеки от нас беше. Но Бог избра